Глобалната економика ще нараства равномерно през тази и следващата година, като се очаква растеж от 3,6 и 3,7 на 100. Това прогнозира Организацията за економическо сътрудничество и развитие в последния си доклад. Паричните и фискалните стимулиращи мерки, които се изпълняват от правителствата на държавите членки, дават резултат, но трябва да се работи по редуциране на глобалните дългове. Добра новина е, че глобалната економика набира скорост. Според нашите прогнози, глобалният растеж се ускорява от 3,1% през 2016 до 3,6% през тази година и 3,7% на 100% през 2018. За пръв път от десетилетие светът нараства в синхрон. Нито една от големите економики не преживява рецесия. Въпреки слабите частни инвестиции, домакинствата и компаниите стимулират потреблението в много страни, въпреки че централните банки затягат паричната политика. Нещата сега изглеждат наистина добре, но ако не видим сериозна активност в частния сектор и обновяване на капитала, генерирайки по този начин по-високи реални заплати, няма да успеем да поддържаме темповете на растеж, които виждаме днес. За тази и следващата година, организацията повиши прогнозите си за растежа на еврозоната и на Съединените щати. Брутният вътрешен продукт на Общия валутен съюз ще достигне 2,4 на 100 през 2017, но ще се забави до 2,1 на 100 през 2018, докато този на Съединените щати ще нарасне с 2,2 през тази и с 2,5 на 100 през 2018 година.